Здравейте, приятели! Аз съм Делян, а вие отново сте с канала на BetEnemy. Днес ще си говорим за процеса по регистрация и верификация в платформата на PounceBet. Получите бонуса си е необходимо само да се регистрирате през нашия сайт. Процесът е много бърз и лесен, а ние от BetEnemy сме се постарали да го опишем максимално подробно за ваше улеснение. В следващите няколко минути ще разгледаме цялостния процес по регистрация и верификация в платформата на PounceBet. С натискането на бутона за регистрация, вие помагате на този канал да се развива, като автоматично ще бъдете прехвърлени в сайта на PounceBet, където трябва да попълните необходимите полета. Регистрационният процес е стандартен и определено се вижда, че от PounceBet са се постарали да улеснят максимално процеса. Процесът по регистрация през мобилно устройство е идентичен, като отново регистрационната форма е стандартна и е необходимо да въведете неща като потребителско име, парола и личните си данни. При PounceBet няма процедура по активация на акаунт, така че няма нужда да търсите имейл от тях веднага след регистрацията си. Вместо това, може да продължите направо с верификацията на сметката си. Много важен процес при PounceBet регистрация, който касае всеки клиент на букмейкера, е верификацията. Тя се изпълнява, за да може клиентът да докаже своята самоличност пред букмейкера. Обикновено се изисква веднага след регистрацията, но не е задължително да преминете през този процес тогава. Все пак ние ви препоръчваме да го направите възможно най-скоро, понеже така или иначе при първата ви заявка за тегляне на средства от акаунта ще трябва да се верифицирате. Тогава процесът е задължителен. По време на верификацията потребителите трябва само да представят копия от личен документ на букмейкера и да изчакат до няколко дни за потвърждение. Оттам нататък няма да срещнете проблеми при заявка за тегляне, защото верификацията се изисква само веднъж. Процесът по верифициране в PounceBet от изпращането на документите ви до тяхното одобрение не би трябвало да отнеме повече от 10 работни дни. Регистрацията в PounceBet не е никак труден процес. Изискваната информация не е много, а и е стандартна за повечето букмейкери. След като вече имате профил при букмейкера, ще може да депозирате и теглите средства, за да залагате и да се насладите на престоя си в сайта. Пожелаваме ви успех и големи печалби! Това беше всичко от мен за днес, приятели. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите палеца и да се абонирате за канала ми и натискайте камбан. А в случай, че искате да не пропускате интересни новини относно казината в България, може да посетите нашия сайт. Линк към него ще има долу в описанието на този клип. Довиждане и до следващия път!